Още трупа. И здравейте, дами и господа, аз съм Мишо Ма и днес ще играе Майнкрафт. Обърни се! Обърни се! Аз турквам! Моля те, обърни се! Добре. Се изправи и да прави един скриншот. Аз съм Мишо Ма и днес ще играе Майнкрафт сервайвал. Майнкрафт Гравити. С Преско, който се казва Адес. Чакай. Влизай в 5. 5-5-5 влязох. Волтвам за никой не си. Колко виктории си имаш? Не знам. Имам 19 виктории с 26 игри. Да ти кажа аз. Не, добре. 12 виктории с 85 игри. От колко игра? 85. От колко не те чух? От колко игра? 85. Ти за кое ще гласуваш? Не те чух от колко игра, малко. Аз ще гласувам за... Ти за кое ще гласуваш? Много ми насичаше не те чух. Аз гласувах за 4. Аз за никой. Защото не знам. Къде си? Дано да не е 4. Аз съм от другата страна. И подскачам. И аз. Видях там. Ти за кое гласува? За никой. А, това е изи. А, това съм го играл. Пелно, хама нищо. То и аз го пелно. Остави Мишо да не пелне. Минам го. Ти мина ли го? Не. 3 топа. Не бе, 3 топа е трудно. Виж го е. Мина го. Мина ли го? Да. Ти? Не. Вой, аз да мина преди Преско. Мина го. Аз съм на Карс. Ето какво. И май няма да го мина от първия път, да. Щото не ми зарежда чанковете и аз не виждам водата. Аз знам къде е водата, дори да не ми зарежда. О, не, значи не знам. Между другото, знаеш ли? Някой завърши. Да, е много бързо, аз съм на третото. И аз съм при тебе. Ама не ми зарежда се. Спия се, това не го знам. Уау, това е гадно. И аз не го знам. This is very hard. Това е много very hard. А, не е hard. Какво е? Да бях читна, ама. Оу, бан. Не можа да го мина. Това мина го. Аз не можах. Къде? Кое? Аз съм на третото обаче. О, мина го. Баунс ли бе? Да, баунс. Това е готи на него обаче. Макар и... Ама не ми зареждат чанковете. Следващото е много трудно. Или поне изглежда много трудно. В началото е много. Чакай. Аз мисля, че облаците не са ми изключени. Моите са изключени. Аз ги изключих. Аз мисля, че съм ги изключил. О, и аз минал баунс. Хиреджина. Ти ще рейд... О, Пакман! Пакман! Това е най-гадното ниво! Пакман ли? Да. Не е гадно. Ти си още на него. Ей, и то последно. Еми, викаш, че не е гадно. Почти го минах. Аз съм го минал без да се движа. Ама по случайност. What?
Да, добре. И тък му разбрах как да го мина. Свърши времето и разбрах как да го мина. Между другото аз го минах и свърши времето. Щях да съм пети. Оф, ай нещо. Охотвърни мине. Я да видя колко минути ми е тук. Кое? Клипа. Знаеш ти отвътре си кой? Да, не. 5 минути и 35 секунди. Но дай ти си кой. Аз ще играя нещо друго. Ай нещо друго. Егуар. Толпа само за Егуар съм си. Кое? Преско була и Егуарс була. Искаш ли едно в едно, ако успеем? Добре. Аз между другото с Верго 15 успявах на много пъти. Ела бързо, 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 ако успееш, има празен. Има празно, има празно, има празно. Е, не мога! Ама той още е празно. Давай, влизай. Ей, тук. Крайното, нали? А, то не става. Разбрах. А, да, що? А влязох бързо долу, долу виж има едно, което е празно. Не знам дали влезе, е това. А? Аз ще болтна. Влезе. Влязох ли? Добре. За 3 болта. За кое? Ама имаш късмет, че аз като снимам лекичко ми бъгва. Дали ще те бия напред? Ще ме бие, защото на мен ми бъгва ли? Ти за кое гласува? Хай, Пиксел. Колко победи имаш? Имаш ли победи? Да. Колко? 3. Ти? Аз имам една. Ама има малко игри. Аз имам много игри. С Теодор обаче. Много. Той е много добър на ПП. И аз чакай малко. Е, не мога да те чакам! Хелло, мадам. То! През победицата и Мишо Самурай. А! Запали се! Как го е? Някой ме чепа с въдица. Аз та цепя с въдица. На колко си? На едно. Сега ще разбирам. Добре, че ме запали, иначе си риб. Ако не ме беше запали, бате. Беше въдицата. Как ще ме запалиш? А аз направо не те виждам. Да, господа. Мен ме изкара. Ти е лефна ли? Мен ме изкара. Пиши, че съм кикнат. Какво? Пиши ми, че съм кикнат. Заради... Пиши ми, че съм кикнат, защото съм в лайвъл. Насичаш. Еми, какво не направя, че лаптопът ти е слаб? Добре. Аз излязох. Ти къде си сега? Риско! Къде си? Еми, тука, дето е лобито. Ама... В лобито си? Да, в лобито. В мейн хъб. Какво ще играй? Ами, не знам. Искаш пак едно хъб? Добре. Я ще към малко. Я ще към малко. А, вече те виждам със скин. Със скин? И аз те виждам със скин.
Направих нещо. О, за обиколено честие. Печелих 9 токена. Вой, бате, тук са печелят токени. И как ги печелиш? А, разбрах как се играе това. И как ги печелиш? Тук трябва да се използваш токените, ама някой да поиграе на това. Я видя колко е клипа. Аз имам 7 токени. Еми 10 минути и 50 и няколко секунди. Изключвай го. Да. Дами господа. Тук си използваш Enchanted кристалите. Дами господа, за вас бях Мишума. Посетете моята Facebook страница. Моя YouTube канал. И ще се видим. До скоро.